Здравейте! Аз съм Михаела от Източни Родопи. Това са Зара и Васко, с които живеем в село Тънково, и оттам са кадрите от днешното видео. В него ви показвам как си направих компост и сироп от джанки. В двора на къщата ни в Тънково имаме 3 джанки и още 3 на поляната. Тази година са пълни с плод. Истинско изобилие. Не смогвам да правя сироп от джанки, който е един от любимите ми. Извата се напълни с бутилки и буркани и въпреки това сигурно ще ги изпия още преди зимата. По принцип пълня едно бакърче с джанки, които са може би около 3 кг. Измивам ги хубаво на западната чешма, която е една от общо 4-те чешми в двора. Добавям 5 литра вода в най-голямата си тенджера, изчаквам да заври и сипвам 1 кг захар. Оставям още 15 минути да поври с захарта и сипвам в буркани, шишета, каквото имам свободно. И става превъзходен сироп, който е доста сладък и ние го разреждаме с вода или много лед. Вода винаги може да се добави, а и така ползвам по-малко съдове, от които после става двойно количество сок за пиене. Тази година направих малко компот и започнах да консервирам само сироп, защото не ядем плодовете и все ги прецеждам, за да остане само сиропа. Затова по-добре всичко в тенджерата и после само течността в буркани. И студен с лимонче е мехлем за тялото в горещите летни дни. Личното ми наблюдение е, че в България не оценяме достатъчно натуралните богатства, които ни заобикалят. Природата ни изобилства от ядливи треви и растения, а ние масово купуваме готови сокове, например, които уж били натурални, ама не съвсем. В същото време в градовете също има много диви джанки, круши и други плодови дървета, от които може да си наберем и да си направим сироп. Може би не е модерно някак, не знам. Но няма нищо по-хубаво от това да си свариш плод и да се наслаждаваш на вкусен сироп. На всичкото отгоре е лесно. В видео 54 ви показах как направихме нов циментов пот при външната баня и тоалетна. От кофража за бетоновата стъпка ми останаха много дъски. Имах и 2 стари палета, които ми се размотаваха из двора и само ги местех от ъгъл на ъгъл. И този месец си казах, че е време да си направя компост, за който даже имах перфектното място. То пък се отвори след като по Великден разчистих западния ъгъл за градинарският ми кът. И така едновременно на сянка през деня и на слънце след обед, това място е идеално за компост. Единият палет беше малко по-голям от другия и го отрязах с ръчния циркуляр. Подбрах си подходящи дъски, които размерих допълнително с настолния циркуляр. И после само нагласяне на дъските и захващане с винтоверта. Малко е играчка, но като цяло е проста работа, която ми отне не повече от 2 часа. Сглобяването на 4-те страни направих на място
защото щеше много да натежи и защо да се мъча да нося тежко. Баба все ми казваше: Ели, пази си колената, не ги натоварвай, защото тялото помни и ще те болят като остарееш. И аз си ги пазя. Доколкото мога де. И ето го чисто новичкият ми компост, с който много се гордея. Сега там хвърлям всички сурови отпадъци от кухнята, окосената трева, всички паднали на земята плодове и листа и въобще всичко, което е органично и не е претърпяло топлинна обработка. В видео 59 ви разказах за Борянка, на която осигурихме приемен дом, докато беше още малко пухкаво топче. За 2 месеца порасна голяма почти колкото Зара и тази седмица отпътува за Германия. Надявам се да е щастлива при новото си семейство и да има достатъчно голям двор, за да тича. Ние много се забавлявахме с нея, ще стане страхотно кученце. Това беше месецът на слънчогледите, на едно кратко пътуване с дъщеря ми Габи до Турция, на детските лагери и на плажуването по реки и язовири. Беше топло, забавно и плодотворно. Ако видеото ви е докоснало, може да го харесате или да се абонирате за този канал, в който споделям моменти от нашия живот на село, но също интересни дестинации и водни спортове. Благодаря, че ме гледахте и ще се видим следващия път.